предното видео ви показахме как правим различни видове биопластмаса, като едната беше от агар-агар и тъй като тя се получава най-лесно и е най-качествена, се консултирахме с госпожа Йорданова, която е учител по биология в нашата математическа гимназия. И заедно с нея направихме този макет, в който се отглеждат водораслите гилидиум и грацилария. От тях се извлича агар-агар, като най-масово се използват водораслите грацилария. Те растат бързо и се женат на всеки 45 дни и може така да се извлича агар-агар. Другите водорасли, гилидиум, са с по-бавен растеж и се женат на всеки 6 месеца, но агар-агарът, който се извлича от тях, е най-качествен. Тъй като в България не се продават тези водорасли, не можахме да направим функционираща ферма и използвахме 3D модели на двата вида водорасли. В аквариума трябва да се добавя кислород, като ние сме направили преграда и сме напълнили с вода, за да имитираме добавянето на кислород. Трябва да се следи температурата на водата, като тя не трябва да пада под 25 градуса и трябва да се правят pH тестове за следене на водата.